Пия се за вас. Ще ви вземем ядене, пиене и вие тук ще имате какво да пиете. И отиват и купуват десетте жълтици. Ядене, пиене и най-важно, всеки ден им посигурявали по 100 грама ракия за обед и 100 грама ракия за вечеря. На работника са падали по 200 грама. Те продължават да са злато. Те вярват, че има. Копаят. Блъскат се хората. Най-после езерото става. Езерото става. И почва строят на хотелът. Гранд хотел Ариана. Но няма пари за Гранд хотел. Няма пари. Тогава решава да направят една двуетажна къща на два етажа и там да бъде ресторант, градина и кръчма. Драги зрители, скъпи приятели, намирам се на най-поетичното мостче, което се намира в София, което има бурна и славна история. Аз ще ви разкажа няколко случаи, които са станали тук на това мостче. 1894 година, месец март, малко преди да падне Стамболов, той идва тук с приятели, за да се почерпят. Влизат в ресторант Ариана и вижда жена си в компанията на един млад, красив офицер. Снажен мъж, едър мъж. Стамболов е бил висок 1,5 метра, 1,60 сантиметра, малък, смотан, грозен. Докато он е офицер, бил левент. Сабята до него. Пият се с жена му и се чороликат. Стамболов обяснява. Той е бил в компанията на Димитър Петков, бъдещият кмет на София, бъдещият министър-председател на България, убит 1907 година на боливар Царо-Скубител. Димитър Петков е бил еднорък, с една ръка, но има голям ум, мъдрост и най-важното жазна ръка. Една ръка има, но с нея държа здраво София. Той бил дълги години кмет на София. От 1888 година до 1893 година. Стамболов замръзна, като вижда жена си. Той ни преценил, че ще стане скандал. Тръгва към нея и веднага жена му скача и хука да бяга. Той я настига, хваща е за косата, бух отляво, бух отдясно и тя пада на пода. Тогава офицерът отива и го хваща за раменете им, удря му два шамара и вади пистолета си. Сега те застрелях. Той е грамаден мъж. Стамболов е малък. Офицерът прибира пистолета си и казва на кмета на София Димитър Петков: повече да не сте се мяркали пред очите ви, защото ще избия. Аз обичам тази жена и тя ще стане моя жена. Унизеният, обиденият, смазаният Стамболов се изправя, но офицера се отива и тогава Стамболов хваща жена си. Завежда я вкъщи и почва бой да каже името на офицера. Да каже къде служи той. Тя не казва нищо. Тя побягва по своите родители в Търново. 2 месеца стои там, Стамболов стои без жена. Скъпи приятели, тук в тая Ариана се ставали и весели сцени. Ето една друга сцена, която е станала тук. Тя става 1899 година, когато генерал Рачо Петров е бил вече големец, биле началник щаб на армията, биле дясната ръка на Фердинанд, със силен и властен човек. Неговата жена, султана Рачо Петрова, нямала право да стъпва тук в Ариана. Рачо е забранил навсякъде, но не и в Ариана. Защо? Там са най-големите коцкари. Там са най-големите женкари. Не искам да отидеш да ме излагаш. Не искам да се повтаря случая с Стамболов.
Аз на 18 май 1894 година свалих Стамболов. Аз го арестувах. Аз го откарах в дома му. Прибит и смазан. Не искам да ставам за смях на София. Затова няма да стъпаш тука. За да си моя жена, трябва да стоиш далече от Ариана. Скъпи приятели, султана, която горяла от желание да се покажа навсякъде, която пламтяла от страсти, от любов към всички офицери, към всички красавци, искала да бъде най-уважаваната, най-ухажваната, най-уважаваната и най-красивата жена на света. Но заявява, аз ще те напусна. Той вади пистолета и казва, аз пък ще те застрелям. Допира пистолета до челото й, дисла по тъй око и казва, да дръпне спусъка. Тя казва, не дей, няма да отивам там, но и ти няма да отиваш. Аз не мога да не отивам. Аз не мога да не отивам. Аз трябва да отивам там с приятели. Няма да ходиш. Иначе ще ходя аз. Какво искаш? Развод. Развод. Пляс вляво, пляс отдясно. Някога са били много жените. Мъжете са били груби, жестоки. Не са обичали жената така, както тя заслужава. И султана яла най-много бой от всички жени на София. Стамболов умира на 3 юли 1895 година в София. Той е насечен с тагани. На другия ден още със смъртта му жена му идва в Ариана. Цялата облечена в черно отива и сяда на онази маса, на която стоял своя офицер. Офицер бил вече женен, имал жена, деца, имал къща. Той бил в другия такъв. Той я гледа и тя го гледа. От тогава всеки ден на обяд жената на Стамболов идвала тука да се пие коняка. Тя е пиела коняк. Някои жените много пиеха, господа. Скъпи приятели, аз съм виждал толкова пияни жени и то тук в Ариана, когато съм идвал. Толкова пияни жени, млади момичета. Даже помня на един абитуренски бал. Тук се напиха 5-6 ученички и паднаха на пода. Изнесха ги на количка. Проститутките нямаха право да престъпват този прак тук. Само те нямаха право. Колко да са млади, колко да са красиви. Не, за тях Ариана беше абсолютно затворена. Ариана имаше най-богатото меню. Ариана имаше най-добрето мазе, пълно с световно известни напитки. Кой и каквото поискаше, му се даваше. Искаш шартрос, шартрос. Искаш коняк, коняк какъв вид? Френски, английски, какъв коняк искаш? Дават си се носи. Жената на Стамболов живя дълги, дълги години след него и тя не минаваше ден да не отмине с лодка по езерото. Тук имаше лодки, плаща се на лодкарите. Те развеждаха и тия лодки минаваха под моста на въздишките. Ето това е мост, беше моста на въздишките. Драги зрители, скъпи приятели, това, което виждате тук, беше мазето на ресторант Градина Ариана. Мазето. То беше пълно с каси, бутилки, пълно с складови, 10-12 склада за храни, за резерви. В случай на война, на бомбардировка, да има резерви. В него имаше цял един варел, запечатан с кафе. За време на война и 1941 година, когато германците влязоха в България, тук в Ариана пристига кметът на София, Иван Иванов, принц Кирил и още двама придворни лекари и описват всичките запаси, които има в Ариана. Защо? Пита управителят.
Всичко това е на разположение на идващата германска армия. Кафето се пренася в двореца. Как кафето? Толкова кафе, ни толкова до тук. За напред ще се пие цикория, печена ръж. Чисто кафе вече няма да се пренася. Няма Бразилия, няма Еквадор, няма Никарагуа. Кафето отива в двореца и варелът запечатан с кафето се пренася най-тържествено в двореца и се остава там да има за предборните. Това кафе беше още на мода в 1944-1945 година, когато аз работех в двореца. Ние пиехме чисто кафе, чисто кафе с много захар. Аз го обичам с много захар кафето. Скъпи приятели, не мога да ви опиша какво имаше в това мазе. То беше земен рай, то беше благодат, то беше всичко. Ариана се беше запасила с храни за близо 10 години. С кафе за 10 години. С лъхи, питета, 10 години. Но казах до този ден, докато идва тук принц Кирил заедно с своите придворни и сложа край. Мазето е изпразни. Ариана започна да сервира вече постна салатка от моркови и ефтена ракия. Няма коняци, няма шартрази, няма нищо. Остана само вездесъщата българска ракия. Скъпи приятели, аз плача, като гледам тия развалини тук. Плача, защото знам какво имаше някога тук. Тук беше раят на земята. Довиждане, скъпи приятели, желая ви здраве, щастие и много любов. Желая ви да прочете един роман Ариана, който скоро ще излезе от автор Михаил Топалов. Аз възстах Юнион клуб с романа Юнион клуб. Ще възпее Ариана. Ариана заслужава това. И вие ще имате една прекрасна книга, която ще ви бъде под ръка винаги, да спомните за стара, благоденстваща и щастлива София. Довиждане, скъпи приятели!